Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващото епизодче на The Last of Us част 2. Продължаваме с историята, не е ли точно където приключих миналия път. Продължаваме нататък, желая на всички приятно гледане. Да видим какво следва тук нататък. Миналия път бехме в метростанцията. Се промъквахме, беше отвратително. Тъмно. Тук се чуват някакви степените звуци. Не знам какво се случва. Грухтежи сериозни. Мале-мале престрелки. А ние се промъкваме отгоре тук някакво. Какъв той изруд бе? Ба стига, вижте какъв е Дундериус. Мале, то ги утрепа. Верно е, не сме виждали такова нещо до сега. Мале, уважаеми зрители. А осъзнавате ли, че ние ще трябва сигурно да слеземе долу? И да се изправим с този Дундериус. Мале. А, да. Тук е много потискащо. Значи няма какво да крия. Тъмно, мрачно и потискащо. Пълно с спори и някакви си изроди, които... Уел, тук минаваме. Леко. Да ми дойде Дундериуса. Дундю. Мале. Изрод мръсен, само искам да идваш насам. О, има и рънър има. Я го вижте, бе. Стой там, а така. Грузник. Двама ли са? Е, не. А стига, бе. Тия може би са като в първата част имаше там на едно место в една, в един физкултурен салон, ако си спомняте, уважаеми зрители, имаше един такъв грамаден изрод. Тия сигурно са подобни над него. Дундювци. Изрод? Мале, тия са тежката артилерия на изродите. Е, не, не, защо там го запалихме? Не исках там. Исках да сме по-точни. А така, запалете се там, бе. Изверги мръс. Сега ще изгорят ли? Не. Не. Сега ще долу, ще ме намерят. Да, разбира се, че ще ме намерят. Изрод, стой там. Стой мирен. Мале. Е. Дайте ще ги видим колко са тегави. Дундериус. Лек, лек, майко. Те заразят сериозно, бе. Не! Ти откъде дойде, бе? Мале, вижте какъв е грозен, бе. Пускай ме, бе. Пускай ме изръх. Мале, махай се, ели. Не. Аз стигаме, то откъде дойде, бе, уважаеми зрители, откъде дойде то, бе? Мале. О, добре, чекайте сега от тука. Че го целим от тука. Изрод мръсен. Какво ще ме виши? Айде, вземи то молотов, бич. Изгаряйте там, бе, изроди мръсни. Айде. Айде да ви изгрееме малко. Пляс! Айде! Грузни пръсен, те го и втория. Дундио! Това ли беше? Май да.
А тия като се... Тия не, некак си се взривяват такива, като ги дунеме. Пипнаха ли те нещо? Не. Са бехме на по-такава... позиция. Наре. Тия са отвратителни, бе. Тия спориш са ги направили на нищо. Ужасни са, вярно е така. Права си, че са ужасни. Добре, дайте сега ви ме тук нещо. На къде сме? В тоя пущинак тук. Сигурно се надявам да няма други тук. Опекохме ги. Печен дундио. О, патронче. Ама, пушката е доста силна. Понеже виждате с един молотов и с два куршума и пръснахме грузниците. Ха? Тати тук. Тук поне те изядаха там преди да слезнеме. Нали? Убиха тук войниците. Те не са войниците, ама тия от една от групировките. Oh, look at those acid burns. No, I'm good. Патрони пич, нямаш. Похабил си ги. Тук има някакви работи. Някакви материали, уважаеми зрители. Тук ли ще се махаме? Take your time. Almost done. Okay. Бързо. Няма връщане назад, уважаеми зрители. Добре, айде, продължаваме нататък. Много ми е заплетено тук. Нищо не виждам. И това не е окей. Много е тъмно тук. Изроди. Патрони. Добре. Ти много нещо. Тук няма никакви храни, бе. Стига, бе. Провизии. Също. Па
парче от хартия някаква. Да. Тук няма нищо, бе. Изроди мръсни. Само да не ми се крият там някъде. Някаква статуетка взех. Това дали ще има изобщо някакъв смисъл от тия колекционерски работи, къде ги събирам? Къде сме, бе, уважаеми зрители? Това парно помещение ли? Какво е? Газопровод ли е? Какво е? В смисъл... Лутаме си се тук някъде. А с тия тръби тук... Ще роти... Dangerous. Опасност от... взривяване. Е на там изхода. Не мисля, ще се промъкваме тук някъде. Тук надолу сигурно. Най-вероятно няма накъде една друга. Тук е затворено всичко. Ели, there's a path here. Да, бе, знам, че сме на там, ама исках тук да провериме малко. Ти не ми даваш тук да спокоя се огледам. Добре, аз слизаме. То се е видял, че слизаме тук. В пълния мрак, уважаеми зрители. Мале... Тия нови ли са шамблърс? И Дундериус или пак, бе? Е, не. Те се подиграват с нас. Сега отново ще си справя срещу такива бачици. Грозни. Какво по-хубаво това, уважаеми зрители? Мечта. В тъмно, тесно помещение. Да не мога да ги видя откъде ме виждат. И да трябва да преминеме. Мале, вижте колко... Това ми грухти за духото. Изроди мръсти. Аз не е много провизии, това не е добре. Те ще ме видят. Ще дигнат... шум. Ще дойдат уния грузниците. Аз този мрак нищо не виждам. Нищо не виждам кой къде се намира. Не знам на къде да тръгнем. На къде да вървиме? Тук отляво го чувам този грузник. Как ми грухти. Това той ли е? Той е сигурно. Грузниците мръсни.
Абе, звуците си ги направили страшни, бе. Уважаеми зрители. Много... Много цирк. Други от дясното, от ляво. Някой ме вижда. Не. Изрут. Тихо. Само нема да викаш, ей. Само нема да дигаш шум. Така. Чакайте. Дайте да крафтваме всичко, което мога крафтнеме, че... Добре. Тук има един. 100%. Тук. Сме се наводнили нещо. Добре бе, не мога ли ги заобиколиме ти да си тръгнеме? Вижте го бе. Надявам се, че го виждате в този мрак, уважаеми зрители. Аз го виждам смътно. Не. То все си мисля, че е до мене, така като ми изгрухти в ухото направо. Дайте някакво, някакво трябва да ги разсейвам, убивам. Какво трябва да прави, изобщо не знам. Дундио. А той обикаля някъде там. От единия край в другия. Ще си покажеш ли? Аз чуя и от коя страна ги започвам. Тия ли да ги атакувам? То от тук ли? Изрут? Покажи се. Аре беш. Кое ти го кафе? Изрут. Изрут. Пляс. Е да бе. Грузвик. Да съм те канил. Махай се. Сей друг. И другия ли дойде, бе? Не, бе, не. Аз нямам кръв. Нямам кръв. И те като се пръснат и става страшно. Добре, че тук ни връща. Ей, ще мислиме нещо друг вариант. Добре, то го пръснах. Ама от тук ми дойде някакъв... Друг. Дали няма да е оферта от тук да пробваме? Мали. Дундериус? Аре, Дундио. А оттам има двама. Добре. И то е хубаво да...
Гледаме ситуацията. Само да не ми дойде Дундериус, втори номер. А и от тук идваш ти. Маня. Е, Максе. Дюдьо, пускай ме, пускай ме, изрод мръсен. Пускай ме, бе. Максе. Максе. Е, стига де. Стига де. И уважаеми зрители, какво правим са? Значи при втория има двама. Тук има двама. Рънъри ли са, такива некви нови ли са, не знам. И тук по средата някъде ми идва трети. Плюс двамата Дундериуси. Общо взето 5 броя. Така. Дайте правим следващия план. Следващия план. За да видим. Сега ще трябва да го минем, няма как да стане другояче. Така. То груздик минава от там и прави обиколка насам. Добре. Е тук, от тук някъде ми идва някакъв грузник, който ми се разхожда тук, като се носи от тех. Е, от техник ми се разхожда тук, като е, откъде ме видя, кой ме видя? А, покажи се. А, нали си то смеля? Дундювците нямат очи да ме видят. А, нямат, имат. Имат и на гърба си очи даже. Не са като кликарите. Имат прекалено много очи даже. Изверг мръсен. А е, пляс. Пляс. Абе, им откъде ще дойдете. Айде, 300 бомбс. Някой ме видя. Да бе! Е, много сте бързи, изроди мръсни. Е, трима ли са? Сега не ми кажете, че са трима. Махай се, бе, грузник. Чакай, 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 чакай. Дай да бягаме, бягай. Мърдай. Мърдай да се махам. Да се махам, че не искам да ме убиват пак. Не са трима, двама са. Добре, уважаеми зрители. Какво става? Okay. I'm ready to get out of here. Пръстах ли е, бе? Е, как стана това? Па добре. Още по-добре за нас, уважаеми зрители. Мами. Добре. Айде, продължаваме тога. Тук някъде трябваше да изход. Така през решетката го видяхме, че... Ама къде е въпрос? А, е от тук. Добре. Айде се махаме, че това гадно тук помещение. Та гадна зона потискаща. Айде. А така. Затвори, защото... Така. Да ти излизаме от тази метростанция, защото... Защото не е добре. What the hell happened
Катаклизъм. Катастрофа с влакове. Това е станало тук. Отговарям на въпросите, Ели. Така, тук аз съм. Силно се надявам сега тук да няма такива. Грузници мръс. Че ще стане too much? Jesus. I wonder how long they kept these running past outbreak day. I see some light up that way. Къде сме сега? От тук. От тук сме и се махаме. Идвай, не се мутай. Идвай, Дина, не се мутай, защото... Тук нещо материали няма ли? Има алкохол. Има рекия, уважаеми зрители. Трябва да правим медкит. Дръпни се, ако обичаш. И да вървиме нататък. Хайде. Така. Getting closer to light. Which means we're getting closer to getting the hell out of here. Добре, от тук сме явно там. Айде. Hey. Let me get you up there. Yeah. Я бутни то съндък отгоре. What you got? А, така. Я колко си изпълнителна, браво на тебе. Come on. Okay. Нещо се измори. Кво ти е, бе? Патрони. Ди идеално. На там и навътре, но не. Разбира се. В следващия вагон. О! Стига, бе! Изтърпнах малко. И сега какво изроди? Не! Макси се! Макси издух мръсен! Аре бе! Добре. Добре, че само един. Ели, твоя маска! Оп! Не, не, не! Не, не, не! Ели, Ели, има имунитет, бе. Ели, не! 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 Има имунитет, не бой са. Имаме си компания, да се махаме. Айде, изчезвай. Изчезвай, пускай я, бе. Айде, махаме се. Махаме се, махаме се. Кво става тук, бе, каква е та хорда? Изродите мръсни. Махай се, махай се. Мале, кликари, трябва бягаме тук, тук не мога да се биеме. Айде, айде, айде! Айде, не!
Дош трябваше да направим тук. Чакайте, чакайте, къде, на къде? Мале, оплетох се, уважаеми зрители. Не. Тук сме край, дедент. Тук се оплетох, трябваше. Изпуснах Дина, на къде тръгна. Дайте пак. Добре, айде. Дина, къде си? Чакай, бе, пускай бе насам. Добре. О, вратата, добре. Айде. Махме се, махме се. Не. Добре, че е Дина. Мале, добре. Какво ти е тази, днес ще се умори? Аре, махме се. Тя се надявам, че няма да дойдат. Дишни въздух. А сега на къде сме? Това ли? Удете се, скриеме някъде тук. Къде сме, бе? Явно сме тук. Чисто. Айде, влизи. Никой не мога влезе. Добре. Какво ти е, Дина, нещо се уморяваш? Точно така, какво ти става? Какво става с мен? Задъх се заради спорите. Съмнявам се. Казах ти. Имам имунитет. Ти си имунизирана. Стига. Беше преди много време. А тя не ни вярваш, между другото. Ели по-рано и каза, показа и белега. Съответно тя си е направила татуировка там, за да прикрие белега, малко или много. Но сега в действителност май-май и помогна. И повярва. Само Мария, Томи и Джоел са знаели за това нещо. И сега вече и ти знаеш. Не мога. Да се зарази. Дина? Всичко точно ли? Ще кажеш нещо? Ели? Що? Мисли, че си бременна. Стига, бе. Какво става, бе? Не от теб! Със сигурност не е от нея. И какво правим сега?
Като си бреме, на какво правиме? Какво търсиш с нас тук по тия екстремни пътешествия? А от няколко седмици знаеш. Не знаеше. А не си била сигурна. И сега какво правим? Ти не мога да тръгнеш с нас. Тя Ели няма да го допусне. Трябва да се върнеш. Ще проверя дали мястото е безопасно. Ти си почини. О, добре, уважаеми зрители. Ми май, като гледам, оставаме без Дина, защото... била бременна и сигурно ще трябва да се върне. Ще продължиме сами сигурно. Но така ли, иначе дайте го гледаме. Да видим тази сграда, каква е, що е. Ще сложа край на днешния епизод, уважаеми зрители. Че нещо много напрежение тук, някакви новите изроди. Тук не ми скочи изрод. От Кенефа. Че обикновено има тоя навик да го правя това нещо. Добре. Дайте тук насам, защото няма накъде. Pregnant. Fucking pregnant. How could you keep something like that? Некъв бар, некви работи тук. Хотел ли е това, какво е? Склад. Тук има некъв кабел. Ма си вали. Вали си се стабилно. Аз между другото, уважаеми зрители, много харесвам така един такъв тих пролетен дъжд. Е така да си вали. И да си стоиш така примерно някакво топло място и да си слушаш как си вали. То се опека от ток. Пускаме тоците. Дало е на късо и той е пипнал къде не трябва. Явно пуснахме ток в сградата.
Радиостанция ли е това? Бележки. Или е... Така му крафтваме. Правиме го. Ти ключове. От това със сигурност за тия задолу за тази врата. Добре, която беше заключена. И хубаво. Добре. Това ми прилича на хотел, че уважаеми зрители. Ама дали е хотел, дали не е, не знам. Дина спи долу. О, тук има... някой си е направил убежище тук. Да пренощува, вижте. Стига. Явно не сме били тук единствените обитатели. Добре, уважаеми зрители. Тук ще сложа край на днешния епизод на The Last of Us Част 2. Ако клипчето ви е харесало, цъкнете лайк, абонирайте се за канала ми. Свижиме много скоро в следващия епизод. Това беше всичко от мен. Чао, чао.